ще дойде видов ден. Мои стихове. В главата ми звучат акорди непознати. И мислите ми бягат по пътища познати. Едно и също мисля и боря се до кръв. Но вече май ми писна да ми поставя стръв. Едни и същи гонят моята съдба. И сами приписват се на Господа права. Само Господ съди. Как не го разбраха? Съдници ми се пишат вчера, сега и бяха. Злоба, отмъщение, мъс и зави, смърт. Сея днес и дни на дявола слуги. Болести, забвения, болка, отвращение. Сея днес и дни. Спасители били. Потягам към небето своята ръка да хвана облак. Искам и да полетя. Трудно ще е птица да стана в този живот. Макар, че съм умница, добра и полиглот. Руса лице ми мие, пригърнала тревата. Сокол в небе си вие, виждам му крилата. Дай ми, подари ми, едно поне на мен. Искам в небесата да срещна своя ден. Не може, тъй не бива. Стой си в гората, мястото си знайте вие си чевата. Труди се, не оптай, обичай и мечтай. Само така глуката ще си спасиш душата. Кой ми ги говори, врелини кипели? Души бедни, болни, пише се за смели. Не искам и не мога долу да лежа. Каквото и да става, аз ще полетя. Днес си обещавам, не мога да забравям гаврата с мен. Ще дойде видов ден.